Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в българския ефир Код Хелт ТВ. Здравейте и от мен! Първият ни гост днес, който ще включим онлайн, е Иван Обрейков, маркетингов директор на фирма Юлен, която е концесионер на ски зоната в Банско. С него ще говорим за зимния сезон, ски спортовете и пандемията. Здравейте, господин Обрейков! Здравейте! Къде ви намираме в момента? Ами намирате ме на чист въздух, с много сняг, много писти работещи. С две думи, на хубаво място ме намират. Как сте по време на пандемия? Как срещнахте ли се с вируса? Аз лично не и дано да не очаквам да се срещна, но общо взето спазваме всички мерки, които са препоръчени от Министерството на здравеопазването, Министерството на туризма и Световната здравна организация. На всички закрити места трябва да се носят маски задължително, дистанция съответно, както и в кабините също трябва да имат маски хората и по седалковите лифтове се препоръчва също. Когато хората карат ски, вече по тяхно желание дали да ползват бъбчета, маски или нещо друго, те решават. Трудно ли е да спазвате всички мерки, всички изисквания към момента? Ами не е трудно, тъй като още от лятото работиме с този вид пандемия, която ни сполетя. Но не е трудно, когато всичко мине в ролката на постоянството, всичко се оправя и тръгва по очаквания ред. Преди близо година Банско беше затворен изцяло. Как се отрази това на бизнеса и как протекоха месеците до настоящия зимен сезон? Ами, за мен това беше една грешка, но тогава никой не знаеше за какво става дума, тъй като след като затвориха курорта и като почнаха да правят тестове, нямаше болни. Просто прокуратурата реши изненадващо да ни затвори, дори да ни заплаши и с арест, ако не затворим в деня. Хората си бяха купили карти, а всъщност трябваше да затворим в 12 часа курорта изцяло. И имахме доста неприятности с хората, които бяха дали пари за карти. За съжаление, ние не можем да ги върнем, тъй като картата вече е използвана и няма как да се стурнира. Иначе след това, лятото, когато се отпуснаха малко мерките, всичко мина с всички изисквания, които са необходими от Министерството на здравеопазването, мина добре, нямаше никакви проблеми. И до момента нямате проблеми, така ли? Имате ли вече някаква статистика или някакъв разчет, или все още е твърде рано? Какви са загубите през онези месеци и след това, които начислява туризма? Ами, да, усеща се спада някъде към 50-60% спада. Няма ги чужденците. В момента имаме туристи от Румъния, които отвориха границите, Украина и съответно Сърбия. За другите туристи може би имат ресурси от самата държава и не могат да дойдат в Банско, иначе има много желаещи. Ние имаме в нашите социални мрежи над 50 000 хора, които ни следват и непрекъснато казват колко е хубаво, че не могат да дойдат в Банско, предимно от Великобритания, Русия и други държави, Израел също, които са доста голям процент от нашите туристи. Но какво да се прави, такива са условията и се справяме. Ще имаме загуби и повече разходи, разбира се. В сравнение с миналия сезон, най-сетне. Повече разходи, отколкото приходи. Мислите ли, че сега и с вакцинацията в обозримо бъдеще все пак нещата ще се нормализират? Разчитате ли на това? Ами да, предполагам, но тази имунизация върви много бавни темпове в България, може би в другите страни, като например Израел, тъй като съм говорил с някои туристи от Израел, те предполагат, че може би след средата или към края на февруари биха могли да посетят Банско, тъй като много голям процент вече са вакцинирани.
Вие вакцинирахте ли се? И смятате ли да го направите? Аз спазвам общо взето правилото карайски за здраве, така че не знам дали ще се вакцинирам все пак. А хипотетично, ако се въведе изискване само вакцинирани хора да могат да ползват ски курортите? Няма как да стане това нещо за мене, тъй като това е дискриминация спрямо другите. Това е препоръка, така че не виждам, поне за сега. А иначе, че всичко може да стане, разбира се, както свидетели на много неща вече. Да, но често се коментира, че може само с PCR тест да се влиза в различни държави, например. Мислите ли, че е възможно властите да въведат подобно правило и в България? Само вакцинирани хора, които минават през PCR или антигенен тест, да могат да бъдат допускани, както в курортите, така и въобще в пределите на страната? Не мисля, че това е възможно. Все пак, когато спазваш мерките, няма начин някой да те ограничава. Не мога да съм сигурен, но това е моето мнение. Да разкажете пак, като стане въпрос за мерките, вашите наблюдения, как се спазват в ски зоната мерките, а и в град Банско? Спазват се много добре, тъй като ние специално в курорта имаме охрана. Освен това имаме COVID security наши служители, които, когато има струпване на много хора, гледат да ги разпръснат. Съответно, когато се влиза в начална или се излиза от горна станция на лифта, охраната предупреждава всеки един да си сложи маската, иначе не го допускат да влезе вътре. Така че хората трябва да спазват това нещо. А иначе заведенията работят, но на принципа на take-away могат да си поръчат отвън и съответно да консумират дали храна, дали чай или някакви други напитки, предимно отвън. В тази връзка в града има ли случаи на нелегално провеждане на събирания и празненства, каквито бяха регистрирани на места в страната? Не съм, а и не е показано по телевизия да има такова нещо. Все пак мерките се спазват, така че сега е много модерно доставка по домовете. Така е, много е модерно да оставаме по домовете и се надяваме, че повечето хора спазват мерките, но все пак има нелегално отворени заведения, ресторанти. Вие чувате ли за такива случаи в Банско или там всичко е затворено, както трябва? Банско всичко се следи под контрол, все пак това е малък град и веднага би се разбрало, ако има някакви нередности. Така че нямаме за момента, поне аз нямам такава информация, че има нарушаване на мерките за сигурност. Наблюденията ви относно дисциплината, българите или чужденците са по-отговорни по отношение на спазването на мерките? Всички са отговорни, тъй като ние ги принуждаваме да бъдат отговорни. Не можеш да получиш нещо без да си, без да спазваш правилата. Не можеш да се качиш на лифт, ако не си с маска. Така че няма начин да минат мета, както се казва. Какво се случва сега с зимните състезания, които се провеждат в Банско? По какъв начин се случва това? До сега бяха проведени няколко състезания от календара на ФИС. А иначе състезанията се провеждат както обикновено. С маски на старта, на разстояние от минимум 2 метра от хората. Така че всичко се спазва според указанията. А имаме края на февруари е на Тъпо Цветовата купа мъже тази година. И за момента, според изискате на ФИС, не се допуска публика, независимо дали е в България или в другите страни. Така че, ако разрешат да има публика, това ще е месец февруари, но не мога да говоря още от сега. Февруари, казахте, че ще има старт от Световната купа за мъже по ски в началото на февруари, нали така? В края на февруари, след това началото на март имаме Световно първенство за юноши, така че след това още 10 дена ще има състезания в Банско. Да ни разкажете... Така че ще има в центъра на вниманието на цял свят. Точно да ни разкажете повече за тези събития, от какво международно значение са, как ще се провеждат? Тези състезания се наблюдават от цял свят и много хора.
Банско отново ще попадне в центъра на вниманието тези дни, тъй като това е една, как се казва, безплатна реклама за курорт. И за България, разбира се. Публиката ли... Публиката ли липсва в момента най-много на тези мероприятия? Ами явно да, явно публиката те обичат да гледат на живо много хора, няма да изграждаме за момента трибуни. Всичко е според предписание на ФИС, всеки един състезател или всеки, който участва в подготовката на състезанието, трябва да има COVID паспорт, всички неща според COVID протокола трябва да са спазени. Така че няма мърдане. Много строго се гледа на това нещо. Като говорим за международното значение на Банско, целия свят ще гледа към нашия курорт. Все пак, какъв е опитът, който вие черпите от други държави? Можете ли да ни разкажете за това не само в момента в период на пандемия, но и през годините? Ами, нашия курорт е изграден според австрийското ноу-хау, така че от сме почерпили от преди вече 18-19 години, направено и не направено. Миналата година отново спечелихме за 8-ми пореден път най-добрия курорт, ски курорт в България, според общо взето ски оскарите, което се провежда всяка година в Китсбюл. Тази година всичко беше проведено онлайн и отново спечелихме наградата. А иначе гледаме всяко едно нещо, което разбира се дали от чужбина или ние го въвеждаме, веднага да го приведем в действие, за да не само и само да може да задоволим всички изисквания на нашите гости. Не на празно Банско за толкова малко години, става световно известен. Тази година това е 10-та ни купа от световната купа, която провеждаме. Не на празно сме толкова известни, тъй като подготвяме нашите ски писти в перфектно състояние и много хора идват до това. Как се провежда подготовката на състезателите по различните зимни спортове в момента? Ние подготвяме трасето, където ще се състои състезанието, а всеки един състезател се подготвя индивидуално според отборите, от които страни са. Така че ние сме длъжни да от 13 февруари започва подготовката на трасето, което е доста тежко, тъй като то трябва да е много твърдо, много заледено, за да могат състезателите, нали ще са 70-80 човека, да няма промяна, докато последния се пусне, да няма промяна в трасето. Така че общо взето 15-16 дни е много як труд по пистите, където ще бъде проведени състезанията. Имате преки впечатления за близо година в време на пандемия. Много ли падна формата на ски състезателите? Не. Като гледам състезанията в другите курорти, няма да нужда. Значи, който е преболедувал или боледува в момента, не участва в състезанието, за да предпази другите. Аз нямам наблюдение, тъй като всеки се, в зависимост къде се провежда състезанието, всеки от състезателите или всеки отбор има индивидуални мерки, които ги спазват. На финала кажете ни, господин Абреков, какво предлага Банско извън зимния туристически сезон? Ами ние общо взето вече сме 4-сезонен курорт, така че предлагаме всичко. В лятото предлагаме атракции на Бандерийска поляна, след това има много хора се качат в планината за декатерата, решено връх Вихрили и други върхове в Пирин планина, които са толкова много, че всеки гледа да може да направи колкото се повече изкачвания. Иначе на Бандерийска поляна мога да кажа, че ние имаме най-дългата водна парзалка в Европа, 400 метра, и която се посещава изключително много през лято. Имаме мини-голф, имаме колезене и най-различни други атракции.
Благодарим ви за този разговор и се надявам отново да правим включвания с вас. Благодарим ви, Иван Брейков. Как ви желая. Благодаря. Здраве на вас, Иван Брейков, на нашата скайп линия. След малко продължаваме. Останете с нас.